Изключително съм щастлив да видя един нов клуб на Българска социалистическа партия и то в Димово. Не за друго, а защото знам, че тук хората са много потиснати, много огорчени от властта, от местната власт. Само, че ние сме тук, правиме клубове, откриваме клубове, благодарение на младежката организация, идеята и работата на Митко Велков. Ние сме тук цялата листа. 8 човека и всичките тези 8 човека сме тук от Видин, от Видинска област. И за нас е от изключителна важност тази област, включително и Димово, да се развива, да има повече такива нови клубове на Българска социалистическа партия, да можем да се събираме, да може да си обменяме идеи, да може да си разговаряме, да се критикуваме. Сигурен съм, че на 5 октомври с номер 22 Димово достойно ще защити лявата социалната идея, всъщност ще защити собствените си интереси, интересите на децата си, на майките, на бащите, на бабите, на дядовците, защото Българска социалистическа партия винаги е изпълнявала и работила за малкия човек, за трудовия човек. Призив и съвет към димовчани отправи председателят на младежката организация на БСП във Видин Димитър Велков. Мост. Откъде минахте преди малко? Ние благодариме на Наташа, Мария и Митко за съдействието. Така че аз би ги посъветвал само едно нещо. Не съдете по думите, а по делата. Откриването на клуба на Българската социалистическа партия съвпадна и с празника на град Димово. Събитието беше уважено от десетки жители на града и областта. Господин Велков, в събота Вие открихте официално клуб на БСП в Димово. Как протече като цяло откриването на клуба? И знаем, че от доста време се очакваше този клуб да бъде открит, защото имаше интерес от негова страна. Да. Откриването на клуба протече при доста засилен интерес. Може би около 100 човека се бяха събрали от населението на град Димово. Град Димово е с традиции в социалистическите идеи, както знаем всички. И това събитие е много важно за гражданите на общината, които от доста време очакват да се случи нещо подобно. Младежката организация на БСП, Младежко обединение, активно спомогна за откриването на този клуб, въпреки трудностите и перипетите, които ни бяха създавани в процеса на изграждане на клуба. По една друга тема, какво се случи с моста на село Шипот, който всички знаем беше разрушен от придошлите води? След нашата пресконференция, която направихме тогава с вас миналия път, имаше активна дейност от страна на местната власт в Димово, които над 50 дена чакаха нещо да се случи. Случи се, ние се намесихме и мостът започна да бъде изграждан. В събота, като на откриването на клуба, имаше представители на село Шипот, които изразиха тяхното задоволство, че вече може да се мине по моста. Купуването и продаването на гласове е престъпление.